Уважаеми дами и господа, здравейте! Най-обичан списка с правосъдието, хората, така. Нашите толкования закона за нереките, за минереките, отговора получихте. Отговора за здравеопазването също. Отговора за ВМА, Министерство на обрат също. За пациенти от здравеопазването обаче. Отговора на МВР Бонста, вътрешно министерство също. За здравеопазването. Защо? Защото докладите, толкованията са, как да кажа, уния хора, които използват това, с цел, че използват нещо, което е било неудобно, за моите микрофони са удобни. Виждате ли големия ми микрофон като малкия микрофон? Да, той е долу. Къде? И виждате къде? С кабела и връзката, да. Обаче, ето е това е връзка, чакате ме. Ето, така. Обаче е слам вътре, защото е мъжко, другото е женско, кое е гнездо. Продължението кой какво защо, но мразя психотронните оръжия от психиатрите на малък среден голям бизнес и коментираме правец компютъра на госпожа Фандъкова заедно с проектантската част на БСП-то по правилен начин, защото сте, да не казвам излишни, не защото сте излишни, защото сте алчни от нещо, което не знам, то за такова нещо връчи магнезия от град Божурище, посока Сливница, то коди се цинк, желязо, калци, разстроим хапчето от аптеките. Да. С усилено желязо. Да. И витамин А, витамин Е, примерно. Та било неудобно. Та било неудобно долу на метростанцията, същите хапчето, въздух, по-точно химичния състав. Разхождаш се, същото. Било неудобно, пък аз като го кажа, то направят се набива хубава молекула. Та продължението там, където някой живеят, много хора живеят в районния кместа квартали, пишето ми аз някакъв квартали, или квартал. То било неудобно, за още нос гърло. Като зацепим кинжал марка, дойде че времето за кое. Да си правят церемонти и да убивате човека, ли? Уникална част, пък за причиняване на рак, левкемия и увреждане било неудобно. И психиатрът такова нещо лекуват и било неудобно. Та уникалната част кражбите с използването на психиатрата в Ловеч, знам, що го използвате това нещо, в Шумен, както и в Добрич, за наследство от Северна България, от учебника. Така че не виждам някаква инвестиция от Саудитска Арабия посока целия кръст, безплатно нещо, без използване. И Турция, примерно. Или май неудобно. Това не ми е неудобно. По принцип ми е неудобно доста. В Белград, ако ви кажа какво означава военна полиция, манипулиране на доходи, варненско правосъдие, било неудобно. Аз съм стар, от малък съм такъв убиец, да е по-лесно. По учебник такъв ме направиха 2-1, 2-2, просто последните 7 години ма знаехте на кой съм способен с интернет мрежата ми, медии и радиа. Да. Но спазвам закон. Та докладите ви са фалшиви, тълкования, с фалшиви датчици за замърсяването на въздуха, интриги с Комисия за защита на потребителите, фалшиви доклади на АТИ, КЗК-то, СЕМ, СРС-е, съобщения, регулиране на съобщенията, РЕЗИ, ХЕ, фалшиви доклади за околната среда и водите и въздуха по квартали, данъци, неграмотност, защото не ви отърва реката по финанси, да се мръднат общинските служители на столична община и районната кмет, няма се за запалката, ако виждате, доведа не виждате. Както и квартала, с такса вход, децибели, шум, има софтуер. Софтуера най-малкото е малък, среден, голям бизнес, то пак толкова и общината трябва да имате такъв софтуер задължително, защото сте много елементарни с правица на господин Терзиев. Да. Та, относно кой е третия? Третия човек е господин Ананев. Та господин Ананев, аз не знам в юридическо право какво знаете за статистиката, защото аз съм вътрешен конкурент посока преди и след 44-та, различен заедно до Лондон. Много ми харесва компютърна игра Мафия от Фейсбук. Първо за пример, обаче ако не беше тая дума Мафия, има едни други компютърни игри преди 10, 15, 20, 20 на години по подобен начин, подобен сценарий, са правят подобно нещо. Ма ви в реалния живот не знаете като го правите нещо, това нещо, деянието, извършването в тази компютърна игра, влизате в затвор, да е по-лесно. В реалния живот е така.
това е нещо. Две първа, две втора, две трета. Доста е удобно, мен ми е удобно. Също така ми е доста неудобно. Да, колкото и да ма целят вашите експерти, кадри, доброволци, агенти, старата школа на реката, на държава, сигурност на ДАНС горе, там де съскате. Било неудобно, много хубава камера имате някъде, охранителна. Що? Защото твърдите там, плащате за кое? За убийства ли? Тя статистиката в здравеопазването с 15-20 години, тя е в чужбина по принцип. За да мога да се измъкна, да не играят на хазарт по държави в Европейския съюз с комисиите и продължението, го правих общо. Има ли, няма такъв проблем. Обаче не да злоупотребявате. Никой няма да умре. Това е страхова невроза, ясност в мозък. Това, което мога да кажа. Така е във Франция, Белгия, Холандия, Испания, Австрия, Германия, Австралийско медицинско училище, където таксата ми, когато се я плащам. Че за една работа било неудобно интригите с пътта безопасност някъде посока Бургас. Та там, откъдето е господин Терзиев, интригите на мен ми доста неудобно. Та доста ми неудобно рибата как е там в Мирсънка в Пачерево. Така е в Драгалевци, не знам дали е. Драгалевци точно така, защото ни му търва бизнеса, че не си плащат нещо от Виена, от Австрия, от Белгия, Европейския съюз. И аз чакам така да си платят нещо, което се използва адвокат. После е Глойния дом, пък тия адвокат си имаме, пък той е Глойния дом, кое е. Защото взема държавни средства, обещени ми. Ако взема участието, Глойния дом за правната кантора безплатно. Не. Да. Ама аз не мога да лъжа обаче. Та, продължението, това са много хубави статистики, икономически, менеджерски, социално, финансово, здравни и така нататък. Че било доста ми дом реката с цел без цел за думите. Аз за такъв, дали си луд и дали си луд, диагноза без диагноза, то пак истината е явна. Та с хапче без хапче, аз се жертвам за нещо, което се нарича помощ, което пък съвсем започва набитото яйце на някакъв военен и полицай от правосъдието, от полицията, там и бяха там стелк без стелк, пациентите, свидетелите, малък, среден, голям бизнес, ма така набито сталкование, че то иди се от лечение, да му забиш инжекцията в главата, да му го изтеглиш, да не казвам думата, кой е наркотик от главата, за пяска. Спрете за сталкование. Те е подготвен за нея също. Та е било неудобно за честотите, знаете ли, ще ви направя нещо там, където живе по принцип, там където съм някъде. Говориш по смарт устройство, той мозъкът си мислил с ушалката с телефона или въздух около тебе посока глада, там включиш на висок говорител, спреждам си. Колко ни, какви експерименти на военни агенти ли сте? Аз съм по-голям агент от вас, защото не съм свързан с уния 70 години, минус 1, 2, 1, 2 ля, 1 хляб, 3 ля, там не знам колко, 62 ля, 62 хляба и 50 стинки за демографията. Та 7 години къд вахвана пък, как сте манипулирали социално, финансово, здравни и икономически рекет на заплата, относно мнението, било доста неудобно, какво ви мнението? Но трябва да го пишете това нещо, трябва да прощете, трябва да имате икономически анализ. Сега ги коментирам като вълчно ми ли радя. Ето аз лично съм се рекетирам професионално. Колко ли? 10 месеца губя 16 000 лева. Еми то 18, 20 000 лева. Примерно за 10 месеца. Правете долу-горе примера колко е една заплата за 10 месеца. Чист. И кой ни удобно? Удобно. Особено като почте едни думи, като се образуват нишиометрени вълни около главата на човека, обясняваш го на телекомите, копия да се въртят интриги. То е било неудобно, че те изобщо, къде въздуха е пълен с хапчета, пък не си видял хапчета там на лудността, но за химическия състав било доста неудобно. Така с мен е променената величина, то хубаво, че има вятър, дъжд, но по нея подишам, защото то е неудобно. Защо коментирам по този начин климатичните инсталации? Аз искам да кажа климатичните времена. Ами аз съм възрастен по принцип. Това, което мога да кажа. И аз имам един принцип, че от 2011-2012 не плащам на платените, които лъгаха до сега. Аз на деца никога няма да инфилтрирам мозъка с глупости и прости. Докато родителите не се усетят, те не се усетят, че могат да носят отговорност за такъв тип образование и подобие апгрейдващо.
подобие е близко до същото нещо писменото продължение. Това, което мога да кажа. Да, много добре се изразявам. Та, откъде им дойде акъла за това нещо ли? Ами, ще ви дам отговор. На база резултати, такъв ме извода. На база статистика, такъв ме извода. На база приказки, някакви приказки, няма коментирано. Какви приказки по този земната, защото сме независими, меди радиа. Хората при мен са били излишни, защото няма такъв тип хора, дай ще кажа тебе, войната, защото са софтуерни програми. Това. Но когато има много хора около някаква медия, тогава и софтуерни програми, това е пример. Това, което мога да кажа. Но, да решите на софтуерна програма да се чипирате ясно и точно, то понякога има един отговор. Искате да избиете всички мозъци на хората, докато им се изчистят тия, които по принцип трябва да учат нещо, да четат нещо, което било неудобно. И на мен ми доста неудобно, се изразявам доста правилно. Та аз понякога казвам, че някои правосъди, адвокати, комисска полиция, продължението, КОМПИ, примерно, предварително, такива пропуски има сектор сигурност. Нали, всеки на заплата, примерно, как да кажа, сам си избира как да харчи парици. Това, което мога да кажа. Защото бъдещото поколение трябва да го подсигурите. Ако не, то само са подсигури някакви условия. Това, което мога да кажа. Също така мога да кажа още едно нещо. В Грузия аз доста добре се представям. Там за компютърна да игра в Мирко Саша. За оная дума. Да, обаче, като се повтарят ни думи, гледате там криминалното комуникия. Аз нищо не помня. Гледам се, че съм мозъка с нещо положително. Ама аз спомням всичко. Просто да се изчиствам това нещо, да нямам някаква черна психиатра в главата на психика. Текстове и така нататък. Думи, музика и така нататък. Това, което мога да кажа. Но естествено, нали, някакви хора било доста неудобно, защото и на мен ми доста неудобно, че някои хора така гледат, че мой МиГ-21, МиГ-21, МиГ-41 е над вратал Симеонов, знаят кой е шефа на една медия и може да се транспортира в дружба другите две медии. Че неудобно е на булевард Витоша, няма ги намерите тия МиГове по принцип, както и БНТ, че въдържава перфектно за винаги обаче. Всичко добро. Как? На територията на Грузия, винаги съм за пример, Руска федерация винаги, но не е посолство, да се въртят интриги в САЩ, в Великобритания, Белгия, Холандия, Франция. Доста съм правил в Австрия, Италия, лична карта за Сърбия, много правилно се изказвам. Израел, хубав чудер на нации. Саудитска Арабия. Да, аз не си въобразявам нещо, което вие го използвате за мръсителния въздух с рекет. Не за психиатрията, до психиатрията, вътре психиатрията, думите и така нататък. Което означава, май има нещо вярно, което знанието не е компютърно знание, замръсяване на въздуха спрямо лош качествен живот на въздуха, посока, че трябва да спорявате нещо, не само да сдавате парите на лекари на аптеки, а трябва да спорявате нещо, да прочетете малко, да питате, да се питате и така нататък, да се гарантирате и да избягате от нещо. Но относно психиатричните болници и така нататък, дам един пример, просто ме домръзва да го напиша, е така, един стимулант. Чистащата с хигиениста си чисти, докторът какво прави? Инжектира се нещо, но той няма там, няма човек. Пациента. Всичко е изкуствен интелект, компютър. Това, което мога да кажа. Защо ли? Ще има място и за хора. Сега. Кой как се е пресакал сам или около него. Така е. Но за разликата ли? То това е начинът. Да мога да изчистим думите. Да не убивате хората от социална грижа и политика. Чрез здравеопазването и 112 номер и тия пациенти, мерите на свидетелите, така нататък. Всичко добро, мисля, че добре се изразява.